И здравей, приплюду. Аз съм Хеткю и това е епизод номер... Не знам, сега. Мисля, че епизод номер 10 на спор. И да. Продължаваме с нашата трета фаза. Разбира се, продължаваме да заради нашата планета Гроутопия. И да, ето ни и нас. Хейтерите. Тъфък, стана. Така, хейтери. Последно, като играхме, унищожихме сините. Да, унищожихме. Опа. What? Да, последно, като играхме, унищожихме сините. Или ето тези. И после не се сещам какво стана. После мисля, че се появиха тези оранжеви, които естествено са ни врагове. Какво друго? Добре, то сега вземе храната им. Колко храна ми? 97. Добре, какви неща имаме? Копия... О, хелване. Ей! Пъй нещата. Гонхорнс, маракаси. Оу, оу! Имаме... Equip tribe members with the maximum their fruit harvest. Аха, интересно. Сега, нека да видим какво може да променим в нашите хейтери. Ако изобщо сме включили нещо ново. Мисля, че последно ги променяхме. Да, последно сме ги променяли. Изглеждат се добре. Бе, fuck it. Така. Бе, няма какво да правим по тях. Това ми е интересно, няма смисъл от него. Добавяме ли си храна? А, той е бил тук. Йей, 100 храна. Вече не. Фредди Фишермен. Те спък какво искат? Добре, мисля, че този път трябва да унищожим някои от тези два вилиджа, защото няма какво да правим. И ще е някакво такова глупаво. Бе, те явно няма да ни нападат. Може би ако нападнем тези, но са твърде много. Добре, ще чакаме те да нападнат. През това време ще събираме храна. Вижте нашите три тотема. Красиви са, нали? Добре, сега какво да правим? Трябва някой да ме нападне, така е глупаво. Те искам, се изкушам да ги нападна, но го направя. Те ще малко такъв гръб. И ще стане глупаво. Така. Кой? Добре. Ето го момента, който всички чакахме. Вие. Бързо. Колко идва? О, не, чакай.
Какая трава за тук? Не бей. Само спеть ему? Он сейчас ему. Такая постава. Видите, трава за что? А где прибить немалку? Здесь магазин. Бас якут. Сега, бързо. Вижте, че тук. Виждате, че с мен. И пребиваме тези. Добре. Епичните битки започнаха отново. Кой е вожда? Ето го. Това ще бъде забавно. Пробейте го на хубаво. Ай сега убийте другите. Кой да пайде убийте? Не. Убийте тези зви. О, фак. Make babies. Защо това е толкова бавно? What? Не. То ты почти ущупил, да? Бам! Бля, идеально. Сега ви четиримата ставите такива дичи. Опа. Дичи ловите риба.
The fuck? Баба что с меня? А не трава достала. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. А не трава достава. И, боже мой, починок. Няма да ги напарам те сега. Всъщност... Трима. Я ще по-бързо. Добре. Добре, унищожихме и те сега, ако унищожим и те, ще минем в следващата фаза на играта, което ще е прекрасно. Четвърта фаза, май не очаква тази игра. И по точно този път. Охо, вожден вече умря. Да, всъщност те си ги унищожим лесно, понеже ние сме доста повече от тях. Ние сме 12, те са 9 максимум. До днесички тук 12 са тук, но... И... бам. Чакайте, т.е. бам. И сега това... Аз през това време ще се върна в базата. Не бърна, върна. Ууу, вижте всички тези тотенчета. Четири тотеми. И само един приятел. Естествено. До къде стигнахте? 200, добре. Оу, бам. Още един тотем. И да.
Узнать, какой именно все-таки фазе. Между рутом не сам играл, но сыграл в четвертую фазу. Така че ти интересно. За всички. Така, тук вече ще гледаме анимациката. You trap now dominates this continent, ready to advise from simple village life to civilian city, living ahead of the rest. Ооо, яко ще си правим гръдче. What? Name your city hall. И ето, че се върнахме с... четвърта фаза. Трябваше да си направим къща. И не се получава, смисъл, аз не мога да правя къщи. И затова просто направих някаква обикновена и грозна. Така че да има поне нещо там, като за начало. И сега ще изберем цвят, но колебая се. Не знам за какво трябва да правим, но ще спрем клипа точно преди да... Нали като се зареди всичко и след това ще спрем клипа. What? Какво the fuck се случва? Wow. Fireworks. Смайли. You're about to enter civilization. Сега пак какво трябва да правим? Не е Мируланд. О, трябва да си правим такова да караме. И ето, че се връщаме отново с дизайна. Трябва да си направим някаква кола. Това го казах вече. И ще го кръстим торнадо. И ще го направим черно. Че... Сериозно няма черно. Уау. Знам, че е грозно. Отново ви казвам за първи път играя в тази фаза. Нямам абсолютно никаква идея какво трябва да правя за после. Ето, торнадо е готов. Нека сега продължим. Според мен сега ще трябва да се правим и... И новите човечета. Този би достана малко по-дълго, като очакваното. Дори доста бих казал. Воу. Това е яко. Гълтопе се разраства. The age of technology and transportation has arrived. Your city is the first to appear on the planet, but your special... Your... Nee. Your space... Species no longer speak with a single voice. Soon other cities will arise built by factions or your... Of your own... You must unite to advise. Welcome to... Well... Oh my god! Прогрес бара не е доста дълъг. Oh!
Так вот, ребра. Ну-ка. Добре. Воу. Я мы доста такого. Кажется, это никого глупо выглядит. Где нет его? Что-то... Найс, как бы их спарить. Вижу, как се движи. Толкова яко. Омага. Сега какво? Добре, ще се върна тук. Сиди по плейнер. И сега ще трябва да се правим най-сетне нашите хейтери. Ето тази част. Новия хейтер е готов. Нека да го пуснем и да приключим епизода. Само, уоу. Добре, това е яко, трябва да разучим какво става. И сега. Добре, надявам се да ви е харесал. Аз бях Хеткил, ако е така, дайте палец нагоре. И чао!